А сега групата ще представи пред вас един древен народен обичай. Прикриване на невестата и момени колаци. Айде бътината! Къде е бътината? Ето прикровката. Прикровката се състои от тензу. Венеца е от брашлян. Здравец и цветя. Брашляна никога не съхне. Здравеца за здраве, цветята да са шарени децата. Емтрепери, крапо не трепери. А сега шаферо да събуе опинците на момата и да му обуе момковите обуща. Айде сега шаферката да дойде да вземе колако и невестата през дупката да подава колаците. Колаците правени са в събота при момата. Затова се казват момини колаци. Колко по-бързо да колаците, толкова по-бързо ще раждат децата. Колко са повече колаците, толкова повече ще са децата. Айде, невесто! Подавай, айде, давай на всички деца. Ай, назад се извръщай. Искам да благодаря от името на община Разлог за вашето участие, като ви връчим пакет и грамоти за всички участници. Благодарим ви. Ние ви благодарим. Благодарим най-вече на прекрасното жури, на прекрасната публика, за нас най-големата награда. Това сте вие, публиката. Ако вие не сте, и ние няма да сме тук. Благодаря ви от сърце.